Днес е паметен ден. Да. Снимаш? Защо? За теб защо е паметен ден? Искам да светна, за да ме видят. Защото станах част от моята мечта. Да влезна в управителния съвет на професионален футболен клуб Левски София. Ти като дете едва ли си мечтал точно да станеш част от УСА? Мечтаех. А в последствие? В последствие каквото дал Господ реших. Колко пъти си говорил с приятели, докато сте псували по стадионите? Аз ако бех, щех да направя това и това. Сега като е в твоите ръце... Сега ще видим. Много хубави неща ще направим. Супер! Аз ти благодаря, че виждаш се добре. Я усмивка, зъби, добре. Ние отиваме сега обаче по моята част. Отиваме при моята любима приятелка Марианка. Да, Travel Spot. Това е чудесно българско наименование на място, което човек може да се докосне. Етикет. Напротив, не е място за махане на етикети, там просто етикети няма. Място, на което можеш да пипнеш хубави книги. Биби. Можеш да си купиш български вина. Защо ме излагаш такава, човек? Кажи сега. Не, аз не те излагам, просто като се заговори за книги и ми става много любопитно, че аз снимам там. Първото, което ми хрумва е да намираш стимул всеки ден да се будиш и с усмивка да си вършиш голяма част от работата. Въобще да си живееш деня. В този ред на мисли... Чакай, че тук имаме екшън. Тази госпожа. Преди да е направила някакъв тежък инцидент. Смарт да я пуснем, защото в противен случай ще се блъснем. Това смарт място е такова, точно както ти казваш, защото като попаднеш сред хората, които го посещават, сред вещите, които се предлагат там, но откриваш смисъл и да пътуваш, и да вкусваш от живота. Откриваш смисъл всеки ден. Това, което казваш и ти. Смарт е много хубава дума, като свързана с много неща. Всичките й значения, като умен, елегантен и всичко това много хубаво пасва на тези прекрасни хора, които са ни поканали тази вечер тук в Smart Books. Да четеш хубави книги, смарт си, когато знаеш къде да пътешестваш, смарт си, когато си подбираш компанията за вино. За мен смарт е по-скоро смисъл, който англичаните вкарват тази дума, а не американците, т.е. изтънчен, а не толкова умен. Смарт асоциирам с вкус, който е базиран на интелигентност и стил, за който има една основа, която не е за пренебрегване и в същото време не те натоварва, когато присъстваш там с претенция за интелект, а всъщност има невероятно много интелект. Смарт е постижение. С Марианка имахме оговорка да си поговорим в нейното смарт място за мечтите и за нещата, които ни вълнуват напоследък. Обаче там нямаше място да се паркира. Това е центъра на София и някакъв ужас. Място, на което аз паркирах, пък ме отведе до едно много романтично друго местенце и сега извънах и казах да дойде тук. А пък аз ви ги обяснявам всички тези неща, просто защото искам да ви покажа тази вила Вилекова насред София. Вижте! Не е ли като от приказките? Аз на такова място не съм попадала от години в България. Какво е смарт? Това е
термина, който използват хората, когато искат да кажат, че нещо е интелигентно. Ами викам, да, точно, всъщност е интелигентно и има отношение към книгите. Всъщност готвеното е, че има отношение към книгите, защото нашата идея въобще за живота е, че вкус се възпитава и че красивото трябва да бъде показвано постоянно и постоянно и постоянно и голяма част от красивото трябва да бъде интелигентно и достъпно. Бонджорно! Може? Бонджорно! Добре среща! Цигарата. Вие така ли го прекадявате това място? Нямаме го да замирише на бар. Да влезе като бекграунд. Честито! Благодарим ви! Какви са твоите хора? Ами, моите хора са нашите хора. По професия съм режисьор. Доцент. Путешественик, любител на живота. И занимавам се с реклама. Пиар. Творец. Творчески директор съм на рекламна агенция. Пиша. О, тук е сложен въпрос. Журналист, писател, а в момента продуцент в НТК. Моите хора какви са? Моите хора са първо сродни души, нали, най-важното нещо. И второ, това са хора, с които по-голямата част от тях много сме работили. Направили сме супер сложни, тежки проекти. И в същото време с тия хора можем да се напием злокобно и да няма никакъв проблем. Нали? Не, че с други не може да ми се случи, но това, което е Това напиване, за което говориш, е една форма на съказарменост. Ами именно да, защото ти практически хората, с които си отхвърлял най-много работа, ти е най-сладко да го направиш. Всъщност това място го направихме по подобие на пловдивското такова. Идеята беше да съчетаем двете ни най-любими неща, пътуването и пиенето. И като гледам всичките корици на нашите книги, всички са свързани с пътуване или с ядене и пиене. Но това предполагам, че никой от вас няма да се изненада толкова много. Истината е тази, че хората както се забавляват, така и работят. Така че явно ни се получават нещата. Надявам се всеки един от вас във всеки един следващ момент или да пътуваме заедно с някой по-скоро, с други по-така отдалечено във времето, или съвсем скоро да се съберем да се напием истински, защото тук не е точно така. Червено, българско и австралийско бяло. Розе. Чай. Бира. Обичам да пия едно малко шотландски уиски. Чай. Ром напоследък. Нима? Да, обичам ром. И пак да ви благодаря за това, че сте тук. Всичките, най-вече естествено на Георги, който отиде да Аз искам да писам да внеса да го сгубя точно. който отиде да купува шкаф, нали, за вино. Другия път ще дойде да го видите, но това е положението. Много ви благодаря и enjoy-вайте! Значи, нещата, които на първо място, нали, предлагаме нашите книги. Знаеш, че в големите вериги има, може би, над 5-600 действащи издателства, които издават около 300 книги на седмица. Това е супер много. Това е свръх много за пазар като България. И в един момент книгите, които ние сме направили така или иначе с любов, с емоции, с всичко, което знаеш, те се губят. А в този момент хората, които влизат, виждат само нашите книги, нали, основа на нашите книги. Те са не толкова смарт, колкото са да разказват нашите истории. Те са за пътуване, за любов, за храна, естествено, за всякакви други, нали, така наречени от нормалните хора пророци. И в един момент един човек, който препознава себе си в това да изпиеш чаша вино на тротоара с приятели, нали, естествено, че като му препоръчам някои от нашите книги, която аз съм написала, прочела, издала, или съм събрала сборници от разкази от приятели, той ще я хареса и той ще се върне отново за следващата, разбираш ли? И аз съм убедена в това. Колко още смарт неща направи? Колко още смарт неща? Смарт лук. Това е бранда за
За магазините. Smart Look, всъщност идеята на тези магазини, казвам магазини, така залагам във времето, защото нали, вярвам, че трябва да се умножават. Африка. Някои географски точки, които са свързани с голяма емоционалност, това са София, село Ябланица, област Своге, град Шумен, Рио де Жанейро, Лондон, Барселона, Рим, Париж. Мога да продължа безкрайно. Всичко карибско, всичко азиатско, също и Европа и Америка. Влюбен съм в Ню Йорк, Италия, където и да е, но наистина много места. Южна Франция. Най-любимото ми място, на което съм се почувствала като мое място, Барселона. Тайланд. Едно такова място. Тази книжарница би могла да почувствам като дом. Всички градове, които харесвам, трябва да има по едно такова място и енергията вече да се обменя на международно ниво. Защото ти представяш ли си колко е готино, ако ти, както харесваш примерно Барселона, отиваш в Барселона и имаш твоето Smart Place, отиваш там, където можеш да правиш каквото си искаш и никой не може да ти каже. Нали, полу работи, полу не работи, няма значение. Ти си влизаш, твоите хора те пускат вътре. Ти си купуваш някакви неща, препоръчваш, разказваш. След това отиваш в Солун и отиваш и намираш твоето смарт място, обаче с солунската енергия, разбираш ли, градовете са създадени по... Ти си лъв. Би трябва да разбереш. Символа на лъва е кръг с точка. Значи идеята на кръга е, че той пази центъра на града. И всъщност... Да, това е крепостната стена. Крепостната стена във всеки един град. Значи, за да се случи нещо съзидателно и градивно, то може да се случи в подходящото място. И аз затова вярвам, че важните интересните места са центровете. Дали център на село, дали център на град, дали център на нещо. Ами, как да ги създадем тия центрове? Ти си създадеш, да. Това е като стрелеца. Той всъщност не оцелва точно, нали знаеш? Той просто стреля на посоки, отива и огражда там, където оцеля. И там му е центърът. И в крайна сметка, кой казва, че не е там? Кой го измисля това? Тоест ние се събираме, ограждаме се и си правим наш център. И си пазим центъра. Въпросът е, че ако някой иска да влезе в кръга, в нашия вътрешен кръг, той може да е много тъп. Но ние си го харесваме и за нас това е нашето място. След това, че си казваме, че е смарт, то си е наш проблем. Въпросът е, че за да влезеш в кръга, трябва да си поне малко любопитен, да си поне малко отворен към това, какво се случва вътре. Иначе ставаш агресор. При тебе твоята цел е да има хора, които пият отвън и да говорят, да обменят идеи. Ами това е най-ценното. Практически това е най-ценното. Ти това нито можеш да го купиш, нито можеш да го продадеш. Ако трябва да разкажа на едно малко дете 100 години самота на Маркес, бих му казал, че това е книга, в която се описва порастването и откриването на най-точното място на човека. За думите, за смисъла. Ами, ако трябва да го събера в едно изречение, това са спомени за един период, който може би за тяхно щастие те няма да притежават. Книга за ограниченията на големите хора. Кой етикет отлепи ти, за да бъдеш свободна и да започнеш да твориш това, което правиш вече толкова години? Имала съм така доста добри позиции, нали, като маркетинг менеджер. Тоест етикет маркетинг менеджер, добър. Да, добър. Но може би в един момент казах, че стига толкова. Как? Така, край. В смисъл, не ме интересува вече. Как се маха етикет на успешен човек? Успешен според обществото, как? Като станеш по-успешен в това, което най-много обичаш. Как човек се лишава от сигурността на едрия капитал и бизнес, за да се хвърли в правенето на малки, непопулярни наглед неща? Кое те катализира? Няма филинг.
няма филинг, в смисъл няма тръпка. В един момент ти работиш, ходиш от 9 до 6, имаш някакви почивни дни, имаш някакъв стереотип, в смисъл за мен стереотип е абсурд, в смисъл топло условие, нали, хората. Добре, обаче получаваш заплатата, с която ти е сигурно, че си плащаш месечните сметки. Да, и ти остава. Така. Сега като правиш разни неща сама, за да събираш готина енергия и хубави хора, кое ти гарантира плащането на сметки? Нищо, никой не ти гарантира нищо, но в крайна сметка, нали за това говорихме, трябва да си смърт. Трябва да правиш неща, които да се харесат на повече хора. И трябва да им покажеш, че не е толкова сложно, че ако избираш нещо, не трябва да се водиш от трендовете, трябва да вървиш от нещо, което наистина ти харесва, да привлича. И това е така, наистина е така. Значи колкото нещо сме го направили по-некомерциално, толкова повече се е продавало. Защото това те интересува. Да, ти можеш да продадеш нещо, което харесваш и обичаш, иначе не можеш да го продадеш. Ако ще да е топ. И това е така. Това е така. Ти знаеш, когато правихме с тебе най-вълнуващите любовни истории, спомня си, това беше книга, която се породи заради факта, че наш общ приятел изповядва идеята за една друга книга. И практически тя се роди така от нищото. Нали, аз дадах моята енергия от себе си. Нали, да, разбира се, аз имам някакво познание, за да я подбера. Ти даде твоята енергия от тебе, ти написа предговора. Мила, която направи курса, даде нейната енергия. Вики направи музика, жестока музика. И цялата тази хармония направи така, че тази книга още в зародиш беше успешна. И тя беше успешна. Върви ли? Трети тираж. Трети? Да. Еха. Ние, спомниш, ние продадахме преди премиерата. Ами ще му кажа, че се разказва за всяко едно нещо от живота и че е хубаво по принцип да прочете, когато и порасне. Изключително нетрогателен роман, който много трезво оценява ситуация от моя неживот. Темата за другарския съд и за идването на комунизма в България, която аз не познавам, и през този роман се запознах по един трезв и исторически начин, много приятно поднесен от автора. Това е разказ и за малки и за големи. За какво е да си щастлив и търсенето на щастието. Нещо света е толкова цветен, толкова е шарен, толкова е готин. Не може всичко това хубаво пространство около нас да съществува и ние да нямаме нищо общо с него. Това е абсурдно. Света не е гаден, света е готино място. И когато човек търси, той намира съответно. Колкото по-интензивно търси, толкова повече намира. Колкото повече неща правиш, толкова много повече неща получаваш съответно. Така че в този смисъл да си мечтател, да, заложено. И повечето хора трябва да бъдат мечтатели, но не са. А може да се възпита, или? Може, да. Може. Когато правиш хороскоп, е много важно да оцениш един фактор и това е средата. Много важно. Значи обикновено средата влияе около 30% върху развитието на човека. Ето отговора за твоя смарт. Ами, ако нещо не ти стига, смени си средата. Но до толкова може да се образиш, че тук можеш да постигнеш толкова или не. Това е да си смарт, да си адаптивен. Така се случва, че все добрам да си записвам обращенията към вас, с които да казвам за какво се разказва в видеото ми. Вече сте на края на него, така че надявам се, че сте разбрали. Става въпрос за това какво е смарт, как самите ние можем да живеем малко по-смарт. Лично за себе си запазвам спомен от изминалата седмица, който свързвам с 3 неща. Първото е сбъднатата мечта на моя любим, второто е сбъднатата мечта на моите приятели Марианка и Жоро. И третото е, че всеки от нас има право да си зададе сам центъра, да си не запува кръгчето и да го напълни с хора и неща, които обича. Бяхте с Неделя без етикет и благодаря ви.